наследник съм на дядо ми Иван Димитров Иванов, който е бил пряк участник в изграждането и поставянето на лъва на паметника на връх Шипка. Дядо ми е служил в трудовите войски като трудовашки уредник, което означава, че е предвождал трудовашка чета с около 28-30 човека, предимно неграмотни млади момчета от турски происход. Паметника е построен на връх Свети Никола, а връх Шипка е на съвсем друго място. Той се намира на 1 километър на север от Свети Никола. Там се е намирал и командния пункт на генерал Столетов. През 27, 28 и 29 година е станало истинското построяване на паметника. Тогава не е имало никакви пътища. Стария път, който е на прохода, е бил изровен и просто негоден за преминаване дори на конски и на волски каруци. На връх Шипка условията са били много лоши. Даже първият майстор на паметника се е отказал, построил само косницата до първия етаж. И неговите хора просто не издържат на условията на труд и се разбягват и напускат строежа. Всеки камък приблизително тежи от половин до 1 тон. И се извозвали до върха от кариерата, където са изкопавали, се извозвали с биволски коли, които били направени от стомана. Железни коли. Биволи, 4 биволи са тегли колата до върха, където ставало разтоварването на камъните, а на място са оформени от каменоделци. Имайте предвид, че паметника е висок 31 метра и половина. Сега, моят дядо, той е участвал в поставянето на бронзовия лъв. Всяко парче се е изгубяло като обемен пъзъл и с заливки са запоявали, за да се получи окончателно цялата фигура. Целият лъв тежи 28 тона и е съставен от 28 чурупки, като най-малката част, това е топката на опашката на лъва, която е тежала 60 кг. Бронзовият лъв трябвало да бъде монтиран на върха на паметника и да гледа на север. Когато вече всичко е било готово за монтажа му, румънското правителство изведнъж реагира много остро. Как може символа на България, която е бита в Междусъюзническата война и трябва да се подчинява на различни международни договори, Ньонския договор и така нататък, не може да издигне своя национален символ на такава височина и то да гледа на север към Румъния. Това значи, че имат претенции към, примерно, завладяната Добруша. И тогава се събира Министерския съвет и решават лъвът, вместо на север, да гледа на юг. Веднага обаче излизат нови проблеми, като реагират Гърция и Турция едновременно, каза, това не може да бъде, защото това е претенция към, примерно, Беломорска Тракия. И тогава отново се събира и се взема решение, вместо на върха на паметника, лъва да бъде монтиран на козирката на северния ход. И то по една случайност трябва да гледа на запад. И тогава пък Сърбия реагира и отново се стига до международен скандал. И най-накрая решават лъва да бъде обърнат на изток. Народът започнал дори да се шегува с правителството. Казва, двама министри в този период се учат да въртат лъва на различните посоки на света и най-накрая са го сложили на изток, защото рибите в Черно море били неми и не можели да протестират. Винаги, когато се спомня за връх Шипка и за паметника, който е построен там, винаги настръхвам от така патриотични вътрешни чувства, защото това е една светиня и целият български народ трябва да се гордеем с тях. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. И ордите тръгват, викове сърдити, и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик. Ура!